I'm born in Balkan. I know exactly this is energy and how much. Много хора в Скандинавия биха се изненадали на преместването ми в Ботев, Пловдив. За мен обаче, бидейки балканец, това не е изненада и решението не беше толкова трудно след 18 години работа в Скандинавието, както и за моето семейство. Защото на мене ми е позната тази балканска енергия, тази любов към футбола и всъщност семейството ми лесно реши да се премести тук. In my time when I was football player, във времето, когато аз бях футболист, българските футболисти бяха на много високо ниво в Европа. През 1994 година българският национален отбор игра срещу Швеция за бронз. И какво се случи в последните десетилетия с българския футбол и защо се намира на нивото, на което се намира, е повече въпрос към Българската федерация по футбол. Но аз зная, че България като страна има изключително висок потенциал и талант за футбол. Предвид обстановката, ние си говорихме с ръководството на клуба и смятаме за момента да не излизаме на лагер навън, а да тренираме тук на място на базата, особено ако времето се задържи така топличко и без сняг. Защото за нас основната цел е да си опазим футболистите от заболяване. Most important for me to save player.